зала Comedy Bar Хеп и Сатира. Продължете направо, въгъл отдясно и ще я видите. Приятно гледане! Не мога да репетирам, не ме занимавайте! Премиерът е на 11 октомври. Сцена Хеп и Сатира. 11 октомври! Помощ! Имам две деца. 11 октомври. Сцена Хеп и Сатира. Дали ще успея да си почина, да се изкъпя, да взема въздух, не знам. Помощ. Имам две деца. Значи премиерата е на 11 октомври, но после може да ме гледате на 25 октомври, а за другите дати следете програмата на Сатиричния театър.